Здравейте, приятели! Казвам се Веселин Криловски и съм експерт по балансирано хранене и собственик на кабинет за индивидуални хранителни режими и натурални продукти град Пазарджик, читалище Виделина. Днес имам удоволствие да ви представя един изключителен продукт, много амбициозен. Казва се Невромозен. На първо място, както виждате, бяло-зелено-червено. Продуктът е български, произведен в България, от българи, за българи. Доста амбициозен продукт, тъй като подпомага мозъчната функция и справянето с стреса. Доста амбициозно начинание. От хората, които следват канала, знаят, че справянето с стреса не е шега работа и е доста сериозен процес. Но разбира се, всяка една добавка, която подпомага професионално за справянето с проблемите с ежедневния стрес, е наистина добре дошла. Ще си помогна малко с листовката, която има към Невромозена, да видим първо какво се твърди и след това ще разгледаме, разбира се, съставките вътре, които са поставени в продукта, да видим дали наистина това нещо работи. На първо място, Невромозената е подходящ за жени в менопауза или близо до менопауза, защото при намаляване функциите на яйчниците и вследствие спирането на функционирането им, цялата тежест в производството на женски хормони се пренася върху надбъбречните жлези. Както е известно, надбъбречните жлези са място, където се произвеждат така наречените стресови хормони, кортизол и адреналин. Така че при един натрупан стрес през годините и така нареченото адреналиново изхабяване, което се получава при надбъбречните жлези, като се пренесе и цялата функция на производство на женски хормони, се получават сериозни дисбаланси, който е малко известен сред специалистите или поне не е систематизиран. В моята практика аз го наричам адреналинов дисбаланс. Може да се нарече адреналинова умора, може да се нарече кортизолова резистентност и така нататък. Така че подходящ е за жени в менопауза или близо до менопауза. Хора с пристъпи на паника, тревожност и депресия. Паникатаките са сериозен проблем, наистина. Изисква се доста обстойно знание и практически съвети, за да може човек да се справи с паникатаките. По-нататък в канала ще има серия от видеа, насочени върху разбирането с стреса и справянето с него, но това е много добре, че помага при тези паники и тревожности. Сега, хора с повишени нива на кортизол и кортизолова резистентност. Отново изречение, което ми навява на мисълта, че продуктът е направен както трябва. Най-малкото, което е кортизоловата резистентност, като инсулиновата резистентност, е много сериозен проблем и това са следствие на акумулирания през годините стрес. Хора с нарушен сън, трудно заспиване, повърхностен сън, често събуждане. Много продукти твърдат, че подобряват качеството на съня, малко го правят. Дано, Невромозена да е една от тях. Хора с нервен стомах, синдром на раздразнени черва и пептични язви. Също много добро нещо е и малко известен факт е, че голяма част от стреса всъщност започва от храносмилателната система, от черва, тънки, дебели черва, стомах, черен дроб. И се пренася към главата през вагус нерва или блуждаещия нерв. Така че един проблем, стомашно-черевен проблем, може да създаде сериозен стрес на човек, както и сериозен стрес може да предизвиква стомашен дискомфорт. Така че това е много добре, че помага за нервен стомах. Също помага за хора с дефицит на внимание, така модерното ADHD, проблем с концентрацията и мозъчна мъгла. Също така за хора с нарушено оросяване на мозък. Да, ако продукта наистина подобрява кръвоснабдяването към главата, нормално е да помага и за такива проблеми с концентрацията. Нека да се обърнем към съставките, за да разберем по какъв начин този продукт наистина ще ни помогне. Тук виждам, че има 5 основни съставки, които са под формата на висококачествени екстракти, съотношение 1:10, което е доста добро съотношение, и една аминокиселина еоглицин. Веднага започвам с еоглицина, за да изолираме. Една от основните аминокиселини участва в синтеза на протеините, участва в синтеза на ДНК, на РНК, на много други аминокиселини. Това, което е хубавото при тази аминокиселина еоглицин, има доста изследвания върху нея и едно от основните й преимущества, че тя помага за разширяването на микросъдовете в мозъка, което е много добре следствие да предпази от мозъчни инсулти, както има доста изследвания на хора, които са прекарали мозъчни инсулти. Просто еоглицина
дава много добри резултати при такива хора. Също така той си е естествен антидепресант, което за един антистрес продукт си е доста добре. Също така много дълги изследвания има на елглицина върху хора с психични разстройства и изобщо индиректно подобрява качеството на съня, което също е много важно при един антистрес продукт. Сега започваме с един от основните неща вътре в невромозена, именно черния чесън. Така, черния чесън не е много популярен за своите антистрес свойства, но той е много добър антиоксидант, който сам по себе си, нали, намалява оксидативния стрес, който е всъщност биохимичното изразяване на менталния стрес. Така че всеки продукт, който подобрява оксидативния стрес, е добре дошъл в една такава съставка, но тук главно използва черния чесън заради неговите много добри синергетични свойства. С една дума, той засилва действието на останалите продукти, което е много важно и много подценявано в много други продукти. Повечето антистрес продукти, минали през годините през ръцете ми, са доста еднотипни. Зелен чай, ашваганда, родиола, златен корен и едни и същи билки общо взето. Това ми харесва при продукта, че са взели една така малко по-различен подход към стреса, което до момента ми харесва. Сега, черния чесън е ясно защо е вътре, освен че, нали, за имунната система също много добър имуномодулатор, имуностимулатор. Така, това, което ми прави впечатление с най-голяма концентрация е шлемник байкалски или байкалския шлемник. Много сериозна билка, с много сериозно изследвана, още може би от 2000 години, има я в китайската медицина, доста сериозно е засегната. Тук основно това, което логически се е вкарали в продукта е, че тя носи един успокояващ ефект върху мускулите и сухожилията. Много също подценяван ефект от стреса е, че стреса всъщност довежда до съкращаване на мускули, на сухожилия, което води до огромен дискомфорт. Това са едни такива крампи, спазми, мускулни треперения, дори сериозно, които могат да причинят дори сериозни главоболия и оттам сериозен дискомфорт и засилване на стреса. Също така байкалския шлемник е мощен антиоксидант и също подобрява качеството на съня. Другата основна билка е маточината. Много българска, много мощна и много мощно антистрес средство. За да не спадам много в технически обяснения, той е просто инхибитор на габа. Габа е невротрансмитер, като 50% от мозъчните синапси горе-долу се разделят между глицина и габа. Общо взето, каква е функцията на габа? Излишко от кортизол, който е в тялото, габа всъщност потиска и усвоява този излишко от кортизол, който довежда до кортизоловата резистентност. Така че, ако човек не търси просто временен седативен ефект, който повечето антистрес добавки правят, примерно Ментагок, валериан, тя има една такова седативно успиващо действие, което е моментно. Докато маточината, тя действа дългосрочно. Увеличава габа и индиректно намалява кортизол в тялото, което е основната причина за всякакви видове дисбаланси, свързани с стреса. Допълнение, естествено, то си действа успокоително, подобрява качеството на съня, изобщо тя си е билка антидепресант. Следващо по реда, готокола, наречена още студентска билка, засилва концентрацията, засилва паметта, засилва уросяването към мозъка. Ето оттам идва твърдението, че, нали, подобрява уросяването на мозъка, подобрява когнитивните функции, но също малко известен факт, има множество изследвания, в които готоколата подобрява възстановяването на мозъчните неврони, по-познати като мозъчни дендрити, което си е сериозен дългосрочен ефект от употребата, нали, на този продукт. Както разбира се и увеличава ацетилхолина, който е основен невротрансмитер също като габата. И на последно място, но не последно по значение, това е също моя любима билка, това е сладкия корен или женско биле или сладник. Уникална билка, която има много добри свойства при лечение на пептични язви, гастрит, изобщо всякакви стомашно-чревни разстройства, синдром на раздразнени черва и всяко едно нещо свързано с нервен стомах, което е голям причинител допълнителен на стрес. Така че сладкия хорен също подобрява и чернодробната функция, изобщо действа като антидепресант, също
подобрява и съня индиректно, което ми показва, че целият този състав просто от билки ми показва, че хората изработили този продукт наистина са запознати с това какво означава стрес и колко мултикомпонентен е той. Надявам се наистина повече хора да харесат продукта. Лично аз го ползвам и го препоръчвам на моите клиенти вече близо повече от 2 месеца. Наблюдавам сериозен процент от хора се изказват благоприятно за продукта, което е рядкост по принцип сред тези продукти. Давам един пример. Една наистина доказано работеща комбинация, да кажем ето отзад имам дори такива продукти, ашваганда с родиола, има ефект при не повече от 30-40% от хората. Докато при този продукт има един така, поне мое лично наблюдение и лично извод от прилагането на продукта е едно близо 70-85% от хората усещат ефекта на продукта. Имайте не предвид, че този продукт се натрупва. Той не решава временен проблем, той решава в дългосрочен план, помага за справянето с акумулирания стрес, най-грубо казано. За повече, разбира се, е необходим цялостен подход към стрес. Разбира се, че е важно храненето. Разбира се, че е важно движението. Разбира се, че е важно менталната част, как човек реагира на заобикалящата го среда. Справянето с стреса е сериозно начинание и доста мултикомпонентна задача, така че за тази цел ние сме подготвили серия от видеа, които ще засегнат всеки един аспект от овладяването на стреса, така че абонирайте се, поставете един лайк, харесайте нещата, следвайте ни за повече информация. Благодаря ви страшно много за вниманието. Радвам се, ако успея да помогна с знанията, които имам и които предоставям. Бъдете здрави, успех и ще се видим в други видеа.